Здравейте, приятели! Днеска сме на комплекс Мелницата. Реших да пробвам тук, да видим какво ще става. Не бях идвал от доста време. Пак сме с Патви Кънчо. После ще ви го покажа, че скал ще пуши. Дойдохме да пробваме. 2 почивни дни има и реших да ги използвам пълноценно. Днеска съм тук, утре заминавам на Слада кладенеца. Сега на тези места, където сме ни, разправя, че шаранчета са до 3 кг. Решихме да пробваме тук. Отсреща е Випа, където уж има по-големи шарани. Но днеска предимно сме тук. В течение на деня, знаете, ще си кажа мнението, за какво става въпрос, ще пробваме. Аз смятам директно да пробвам само с поп-ъп и вафтери, докато къната му направих една хранилка, той ще мъчи на царевица. Сега това е, приятели, от мене. Надявам се да стане риболов. Времето ще покаже. Приятели, тама, не изтърва го. Направо, тама пускам камерата, приятели, и тръгна. Не можавам да го засечем. Викам, какво става тук? Ще ви казвам, че Патви Кънчо вече той хвърлял. На сирането трябва да се забия стойката по-хубаво. Добре тръгна. Добре тръгна. Можа да го засека. Значи трябваше да си извадя моите бойци. Като гледам как водиш, ще става мазало. Не че искам да уча, не го напое толкова сега. Викаш, че си изкарай твоите дети кълват. Пусни бегела сега. Към 2 нещо. Ето шаранчето го пускаме. Третирано. Ударена царвичка. На Патви Кънчо. Директно в тъна. Приятели, на мен успя да ми удари. И пак на стандартното сирене. Хората убиха. Аз ти първа ми удари риба на мен. И пак на Black Shadow. Black Shadow се Black Shadow. Както каза Искрен. Сега ще ми Патви Кънчо, ще кипчосва ли. Аз обаче ще се справя, няма правя като него. Да стоя. Седнал, чакай, той е надалеч. Ще го изгочи. В принцип давам, че ти да работиш с тая, пък това е другата. Аз мога да си го кипчосвам, пък той е малко това. Хората фащат едри, аз фащам малките. Свали надолу, Браво. Закачи го. Чакай. Приятели, хората я убиват. Едрите. Аз почвам с малко. С малките шаранчета. Това ще са бройките. Нали, Къна? Да борим, че сме наравно. Не е килата.
Продължаваме с сиренето и вече по някакво време може да сменя на другите премалки, които ги купех, да ги тестваме на тях. Приятели, върнахме се на банан с мента и винага. Старите аромати, но сигурно пак е готов вид шаранчета. Имам само мента канал, ако искаш. После може да сложим и ментол само. Сега не знам, приятели, да имам ли вяра на каната за кипчосването или аз да се мъча да си кипчосвам. Ако и както казват, има ли малка риба, значи аз съм е фанал на водоема. Кой фаща малките риби? Тук си ги кедрата, дошъл аз за малка. Приятели, то път е по-едричко над чесънчето. Даре, ще станем прави, да не стане работа като на бати и Кънчо. Не можахме да снимам, приятели, да ви покажа колегите там от среща. Живарника им пълен вече с риба. Значи, правилно успели са да оцелят правилната захранка. Като сега ние още се получаваме. Да видим кое е правилното. Почти на всичко имах удари, но извадените риби са малко. Така, това е хубаво. Хубаво към тройката. И ще гледаме да ни оплечем батите Кънчо. Да има псува. Стигне малко аванса, че той тръгнал. Вече тук ска по-наблизко. Само ще надвинеш да кепа да го подадеш. Те се навеждам, че дойде. Ето, приятели. Опа! Успяхме. Да го изкараме. Виж, фаща се, що му. Той, защото иска каракуда и едър шаран. Затова ни фащаме малки шарани и никакви каракуди. Браво! Убихме го. Едра шаран и го фащаме на време. Сме номер 1. Ето, приятели, бати и Кънчо пак вади на царевица. Му удари. Аз трябва да отивам да кипчосам. Дребно ли? Малко. Да. Там има пле. Не е риба. Само че може би го плетахме и двете къна.
и тък ми... Да. Давай, Ярмо. Чакай, скажи ми. Са меки върховечи. Така, още малко потъпи. Нека чекам, че ги опитах. И пак, чакай. Как... Приятеля, бати Кънчо, ще да му вкара пръчката. Лаве. Ще ти вкара пръчката. Ще ти вкара пръчката, знаеш. До аванса. Давай. Тая наполовина ще е делим. Той е еднак по-добре. По-добре. Ама пак около 2 кила. Приятеле, Дамаска ще ми отнесе пак стойка и войци. Топ е хубаво. Само да видим на стандартното пак балансмент. Ме удари. Не ще го круча. Да го кръча. Оправих си тук. Оправих си работи. Ще ни трябва да нападите Кънчо бъйците. Излезем на чисто. Успяхме, приятеле. Ето пак на прословутото сирене. Само че си играх да го режа. Да имам за повече по-големите дънтелчета. Сега, така ще го направим номера пак. Юрка им бати Кънчо. Но пак това като го гледам, стандартния голям размер кило. Дето ние сме по малките ръбове, така бяхме казали. Защото това да го мъчиш колко време да излиза. Ево, так. Ево. Що ми се скъси кепа? Не знам, приятели. Да. Развил се. Ека, не беше се по-дълъг беше кепа. Приятели,
стандартното сирене. Пак на сирене. Но биг, като размер кило. Кило и половина. Важното, че сработи, срязания дъмпел сработи, да се успокоя. Приятели, ако знаете, откъде може да се купя на Carp-Zoom 6 мм, не FI 10 и 8, 6 мм сирени с NBC. Може да напишете в коментарите къде може да се намереш, защото на нашия пазар нещо го няма. Моя излезе късмет да го изтървем. Защото направих къса. За кога направих къса, питайте ме. Да ми е гадно. Че с късто няма да се оправим. Приятели, пак муко на топът се надявам да го фаня. А? Виж, като я търсим, приятели, на далечна дистанция, тя пред носа ни. Пред носа ни рибата. А ние навътре. Нали? От ножа си заедат цигарата, че. И аз сега ще забия върха, така като тебе. Да си продължа кепа. Добре. Как си тръгна аванса? Къде го докарал тук килограм? Приятели си. Айде освобождай, че на мен ще трябва кепа. Си бегил. Пак при мен е на човек на сирени. Гледахме хората, двойни удари, тройни удари. Кило и половина пак. Голичко. Пати ви кънчо и голичко. Той се откачи даже. Много се нареждам. Че аз не мога да скипча само. Къде очи нататък? Не, по принцип това на въйцата ще да е по-добре, защото ска и въйцата ти трябва да... Не си махна кордата. Препъна преди да направя. Аз сега за майстор ще заобиколя кордата ти. Мине, бе, виж го ширана къде е. Виж кордата ти къде е. Плава. И трябваше да направя завой. Трябваше да направя завой. Не, по-назад кепа. По-назад. Не, сте го кепа в водата. Сега си гонял рибата. Още в водата. Аз къде ги. Давай. Бя в водата, пускай в водата. Още. Скав джигай. Браво. Ще стане кепа ти от тебе.
То път приятели му се задейства аванса на къната. Айде си тук. Гледам една змия и се загледах. Дай четвърката. Дай. Ще ти вкара пръчката. Аз си казвам като та няма кълве. Не че искам да кажа къна. Ей, това ти ли ме удари? Ти ме удари. Давай, карай. Къде ме удари тила? Пак двоен удар. Както каза, какво се прави сега? Видя ли карпичека като го няма? Съм си ме ударил, че. Само че... Девиш! Хубаво се откачи. С този дръбосък. Малки. Дай да видим сега дали ще ми... Защото се запитахме какво ще стане, ако ми комнят на всичките бойци. Да. Не чекам, сега си го игра да го режа. Само ще поеш кепа да го чосам. Той е малък кило и нещо. Баба не, шаранчите чекаме. Шаранче това са. Виж как ги чекаме. Той е до дръбосък. Да, бе. Знаеш колко си такива изкарах? Ние се базикаме, защото кое е най-голямата риба тук, ние спащаме най-малки. Само че са малките шаранчета. Не е някакъв, да речеш, трофеен екземпляр. Това другото момче за танките и такова или ви? Не. Не е минало. Той ще да ходи по някое време да. Той, да ти казвам, иска някакъв поедър да се купи. Да. Пък може до края да изкараме и ние. Може да изкараме и ние едър. Да спрем да селектираме древния шаран. Нали че момчето, те такива древни не са пускали. Това е, приятели, то спеш на водоем, дет не са пускали древни шарани, да изкараш древни шарани. Аз ще му макам един аромат, защото... Тук сега си направих трудно. Ще макам един аромат, защото на сирени. Аз просто къна, защото ти ме настигна и викам, чакай да дръпна пак. Така, приятели. Преди малко хванах колело. Така риба. И с тази риба смятам, като изкараме, да приключим. Бати ви Кънчо прибра. Стига толкова ще тази час сме на бирфеста. Да сме починали. Утре, живот и здраве, сутраната заминавам на слада кладенец. Но без къната с метак. Какво мога да кажем? За сега да кажем, че сме доволни. Рибите, които ги изкарахме, по размер са хубави. Видяхме, че ги има и по-големите, но не и при нас. При нас най-големия беше 2 кг, тук един човек, горе-долу са същите захранки като нашите. И топчета и четворка изкараха. Като ни малко по-малки рибки. Но за първи излет на Могилово перфектен риболов, докато фаним цаката. Сега работещо е сиренето. Не е много. И го изкарахме на него.
Надявам се да има и други излети тук, по-нататък и да променим разликата, да изкараме и четворките вече. Сега това е от мен, приятели. Не знам откъде ще направя клип от сладък кладенец, ще видим на място. Ако ви е харесал клипа, палец, ако искате се абонирайте за канала ми, знаете как. Аз продължавам да се мъча да изкарам. Той стои потопен във водата, аз... Сега се надяваш да е... Не, това е по тройката. Това е по-добре. Това е към 2 кг.